Ке да дойде време Струма да стане голяма и пълноводна, колкото Дунава. В Бяло море ще стане същото като с Черното. Трус ще отвори нови брегове, а старата суша ще потъне. Древна Елада ще изплува, новата ще се окаже под водата. Тогава Бяло море само ще дойде към нас, към Българско. Ще ни вземат Бялото море и други земи, но ще изтекат много години и морето само ще си дойде пак при нас. Заспали вулкани ще се будят, прах в небето ще има и планини ще се местят. За България няма да се тревожите, тук ще остане, само порои я чакат. Много работи ще станат, ама чудото у България ще е след повече от 60 години. Ако политикантите скарат народа и той почне да се мрази, ще дойде глад и мор. Деца и стари хора ще умират без лек и лекарства. Обич, обич трябва на хората, обич. Няма ли я, ще се затрие хубавата ни държава. Пари не трупайте грешни, каквото трябва разплатете, па при вас други пари ще дойдат. Само време не откупвайте с тях, не може. България ще опустее от към народ. Младите ще забегнат, старите ще измрат. Който остане тук, няма да знае какво да прави с земята и ще я зареже, неосветена от труд. Не чакайте помощ, ама грабвайте мотиките и по полята. Няма да е добро да чакате помощ отвън. Отвън помагат, ама отвън и ви взимат. Който на време се сети на труд, той ще да е честив. Самите люде първо ще подивеят и ако не се един друг избият, ще се един друг намразят. България ще лети все по-надолу и по-надолу, като на празен геран ведрото, докато удари дъното и не остави надежда на никой жадуващ. Тогава онези, що са били прокудени по чужди земи, ще се върнат чрез внуци и правнуци. Те зато и някога са били от Бога изпратени далече от тук, за да бъдат опазени, защитени и съхранени за новото време. Ще се върнат и ще направят от България храм с древна позлата и нови икони. И тогава няма да има градове, а само села и чифлици. И децата ще са повече от звездите. Третият български дар за света ще бъде духът. На мнозина, които идвали при нея, опечалени след преживяна загуба, обезпокоени заради тежко болен в семейството или обезверени заради неуспехи, преподобна Стойна благо казвала: Бог не пречи на хората да грешат, защото за него човешката воля е и свещена и недосегаема. От мен да знаеш, чедо, за 3 неща никога не бива да се плаче и жали: за жив човек, за развален пазарлък и за мъжка рожба. Понякога, когато те ощетява, Бог те предпазва и ти дава повече.